Хакерово, правя си грешки. А, ви сте да спомена ключовата дума хакер и искам веднага да ви запознаем с един етичен хакер. Миналата седмица в София се проведе една конференция DigiTalk, която събра на едно място световни топ лектори в сферата на дигиталните технологии. Една от най-интересните презентации беше именно на този хакер. Той се казва Ралф Ечемендия, попрякор етичния хакер. Нашият репортер Валерия Кръстева се срещна с него и сега ще разберем как без да е завършил гимназия, успява да се нареди сред най-търсените компютърни специалисти в Съединените щати и да работи съвместно с холивудски режисьори по големи кинопродукции. Преди дни Съединените щати разкриха мащабна руска хакерска атака във връзка с президентските избори миналата година. Новият френски президент Емануел Макрон също съобщи, че е станал жертва на хакери, след като в социалните мрежи бяха публикувани хиляди секретни документи от предизборната му кампания. Обикновените хора също не са защитени в интернет. Преди няколко месеца вирус зарази над 230 000 компютъра в над 150 държави и предизвика най-големите досега поражения в световен мащаб. Проникването в чужди компютърни системи обаче не е работа само на хората с лоши намерения. Има и добри специалисти, наречени етични хакери, чиято задача е да тестват сигурността им. Един от най-известните специалисти сред тях е Ралф Ечемендия, попрякор етичния хакер. Като бях на 14 години, за мен това беше само хоби. Приятел ме запали по радиото, показа ми как се работи. Оттам продължих с хакване на телефонните системи. Можех да се обаждам безплатно навсякъде по света, но като си на 14, така или иначе не познаваш толкова много хора, на които да звъннеш. Затова продължих с компютрите, от които можех да звъня на други компютри. Така се запознах с други хора, за които това също беше хоби, и от тях за пръв път чух думата хакер. Нали знаете, когато си на толкова години, се опитваш да намериш мястото си в света. Тогава си казах, че точно това искам да бъда. От хоби хакерството бързо се превръща в професия за Ралф. Той използва уменията си, за да образова различни институции и да защити компании и известни личности от пробив на личните им данни. Според мен, повечето хора, когато чуят думата хакерство, си представят криминално действие или банкофобия. Но това всъщност е един креативен начин за заигравка с технологиите. Често се случват проблеми с сигурността, както ги наричаме ние. Чуваме по новините, еди кой си хакна, еди какво си, и вашата информация може да е компрометирана. Но в действителност това е просто креативен поглед към технологиите. Понеже тези лоши неща се случват често, това провокира хора като мен да правят същата работа по-добре, за да има по-голяма сигурност и да няма негативен ефект върху хората. Хакерът напуска училище преди да завърши гимназия. Сам се е образовал за нещата, които го интересуват. Но вярва, че в днешно време всички хора трябва да имат поне основни познания за киберсигурността. Не дейте да разчитате толкова много на технологиите и да вярвате, че каквото те казват е вярно. Използвайте инстинктите си и здравия си разум, за да подлагате под въпрос всичко, защото може да се окаже грешна информация и да има много лоши последствия. Ако трябва да направим сравнение, то ще е между ураган и земетресение. Когато има ураган, ние знаем за това, защото технологиите ни алармират и имаме време да реагираме, да съберем багажа си и да избягаме. Докато при земетресението не знаеш кога ще дойде, колко ще е силно и колко ще продължи. Проблемът с хакерството и сигурността в момента е като земетресение. Случва се и ние не знаем какъв ще е ефектът от него. Затова работим върху това да го превърнем в ураган, да го направим по-предвидимо, за да няма големи последствия. Последните години Ралф работи с редица холивудски и телевизионни продукции, като сериала «Господин робот», филмите «Здрач» и «Игра на нерви». Консултирал е Оливър Стоун за филмите «Мотиваци» и «Сноудън». Не работих директно с Сноудън, защото Оливър беше решил само той и сценариста да имат контакт с него. Ходиха в Москва, срещаха се с него и се връщаха с записки, които аз после трябваше да преведа и да им помогна за написването на сцените. Но съм се срещал с семейството на Сноудън, с баща му, баба му. Те са много мили хора и бяха благодарни за работата ми по филма.
Едуард Сноудън е бивш служител на ЦРУ и Агенцията за националната сигурност на Съединените щати. През 2013 година той изнесе свръхсекретна информация и съобщи на света, че американското правителство следи комуникацията на всички свои граждани. Според мен Сноудън направи това, което е смятал за редно. Много от нас също вярват, че това трябваше да се случи. Когато видиш, че лоши неща се случват на добри хора, трябва да има някой, който да се изправи и да каже истината. Затова го уважавам. Но в същото време аз не бих го направил. Ако работиш с правителството, както аз съм работил, макар и по-скоро за обучения, може да се възприеме като предателство. След като веднъж си се съгласил на техните условия, не можеш да издаваш техните тайни. Аз имам приятели, които работят в федералното правителство на САЩ и за които вярвам, че не биха наранили и муха, но него биха го убили заради това, което направи. Проблемът е сложен, но вярвам, че неговата история трябваше да бъде разказана и че никой не можеше да го направи по-добре от Оливър Стоун. Извън работата си с Холивуд, кибер специалистът разработва мобилно приложение, което ще помогне на обикновени граждани да предпазят от атаки телефоните си. Когато става въпрос за семейството обаче, той оставил децата си да взимат сами решения за сигурността си в интернет. Имам дъщеря на 18 години, синът ми е на 20. Те чуват и виждат всичко и си решават сами. Не съм им казвал не прави това или онова, защото те са по-умни от мен и знаят за какво става въпрос. Докато си честен с тях, те взимат правилните решения. Децата са нашата подобрена версия все пак и те вече са по-добри от нас.